Да, това е сцена номер 2, т.е. Втори дубъл, да. Правим опит да запишеме. Сега обаче няма... Опа! Сега ще пуснем и музиката. Да кажем тук... не, направо ще изпееме. Айде сега ще 3! Чакай, аз паля цигара, ти пееш. Ти не моля ли да пееш? Не мога, трябва да гармиш, точка Д. Така го измислихме с Сашо вчера. Идеята ми беше на първия дубъл, като снимах, да ви кажа, че днес се възихме на всекакви лифтове, т.е. на всекакви съоръжения. Мифтове, кабинки, глупости. Ама кабинка, не можете да си представите, кабинката беше за 80 души, беше правена 72 година. Нема такъв потрес! Така. И тук сега вратката е много хубава, обаче много ми замръзна едната ръка. Прибираме вътре, пащам апарата с другата. Тук до сърцето, ето ниските. Гледайте сега какво става. Тук малко друсър, се опитам да го държа като хората. Едва ли ще успея, но все пак ще прави опити. Оп! Това беше от кабинката. Не ми я припиши, ми я скъсаш. Какво? Имам запалка. Надей, че предната така си я скъсах. Дай. Аз мислих, че искаш да ми изтръскаш. Тук сега има едно много хубаво такова дъно да издявам от батериите. Ма те ще издяват, аз ги служих скоро. Обаче аз водят апарат си го носа на врата и ми отпред в якито и си изкопчавам якито и така му топла батериите да не му падат. Да. Много е готин. Заслужаваше си всеко 1 евро. А това е ден първи още. Кое? А това викам ден първи. Не, нали вчера се возихме? Вчера беше малко. Това беше нулев. Да се загрява. До вечера сега ще сметаме колко километър писти сме минали днеска. Ама ние не помним колко я повтаряхме. Кандахар, за протокола, Кандахар 2 пъти, единицата 2 пъти, двойката 2 пъти, осмицата няколко пъти, 2 седмици, едната от които 2 пъти и какво друго минахме? Трябва да погледна на картата. Там много готин камък тук. Много я. И аз, понеже вече достатъчно го снимах и ми измръзнаха ръцете, Роджер аут и айде.